последните разговори кои се водени некаде на неофицијално ниво, се говори, че кога се наредат нациите в Македонската конституција, националностите, последното решение се зема да бидат по азбучен ред наредени. Значи, че ще бъдат прво ще бъдат албанците, след това ще бъдат бошњаците, след това ще бъдат българите. Тоа е првата част. Тоа е втората част, отприлика така се води некаква акција. Тоа е многу неофицијално. Да кажем, кавијански млавети, но обикновено се излиза точно. Втората част е тоа какво става. Идваме до српската политика на ВМРО-ДПМН. Процедява се политическата меркантилност в наредните избори, ако се сложат или не се сложат българите в Конституцията. Президента Стево Петаровски, който не разбира много, тој въпрос, тој е съгласен на всичко. Спада в тая група на президенти, които си играят своята роля така широко, мащабно, без некаква съпротива, приемаме всичко, което идва. Партиите в СДС на Социал-демократическия съюз постоят сериозни размисли. Дали слагането на българите в Конституцията ще повреди на нейния рейтинг в изборите. Въпреки това се водят сериозни дискусии около взимането на неколко депутати от други партии, които ще да се стигне до бройката 80 и да се включат българите в Конституцията. Кога казвам сериозни дискусии, трябва да казвам, че не се говори нищо, ами им се вадат компромати на одредени членови на ВМРО-ДПМН, криминални, искате ли имотни, искате ли сексуални, искате ли каквито искате, които стоят некъде по фиоките, по касите на СДС или на полициите, им се предучават и се чака моментът, кога ще гласуват. ВМРО-ДПМН не може да се оттръгне от влиянието на Сърбия. ВМРО-ДПМН има сериозен проблем. Проблемът е исторически и проблемът е образовен. Како се казваше господина, кој говореше за ВМРО обединета днес, която е на почетно место в историјата. Милен Михов. Даниел Вачков. Тој Вачков говореше много сериозно за конструкцијата на македонските учебници по историја. За тоа како ВМРО обединена е направена како креатор, творец на македонската нација и државност. Како е запоставена ВМРО, како много малко се говори за ВМРО по същество, зашто ако кажа, треба да кажа, че е българска. Како малко се говори за врските, или уопшто не се говори за Левски, Македонија, за откаде ВМРО разбира идејата. Имате вие македонски историчари на науки, които се специализирали в Рим, в Чикаго и така, и които съвсем сериозно питат како им паднало на памет на тие 5 мина во Солун да направят такъв статут на организацията и да направят таква организация.